Здравейте! Ние сме Трио Елея и тази вечер ще бъдем изненадата на опер в черешката на тортата. Гледайте ни! И решихме да ви вземем с нас в нашия мини влог от участието ни. Нямаме много опит в снимането на влогове, но нека започваме. Така тук, пътувайки към мястото на снимките, същевременно се разпяваме и ето малко да чуете. И вече сме на локацията, отправяме се към дома на опер, където в момента текат снимките на вечерята и затова трябва да влезем тихо и незабележимо да се оправим и облечем. Тук вече сме готови, слагат ни микрофоните и последни секунди преди изненадата. А самата изненада, реакциите на гостите и представянето ни може да гледате качени всички наши социални мрежи, ако все още не сте гледали предаването. Благодарим ви, че бяхте с нас и последни кадри от вечерта. И така нашия ден почти приключи. Надяваме се да им харесало, да ни поканят пак. А сега отиваме Да хапнем! Често подкрепих аз тук. Виждам от